Казвала съм го преди, но ще го кажа отново. Ето как да изградим устойчиви граници за децата с разбиране и позитивен подход. Децата често тестват границите. Това е тяхната работа. А нашата работа? Нашата е да изграждаме ясни устойчиви граници, но без наказания и с много разбиране. Готов ли си да видиш как става? Съвет 1. Обяснете защо границите са важни. Децата разбират по-добре, когато им обясним защо. Например, трябва да приберем играчките, за да не се спънем, да не се ударим в тях. Когато знаят причината, те са по-склонни да я приемат. Съвет 2. Бъдете последователни. Няма как да казваме днес ти можеш да гледаш 3 часа телевизия, а утре гледай само 30 минути. Последователността изгражда доверие и помага на децата да разберат, че правилата не се променят според настроението. Съвет 3. Дайте избор, но в рамките на границите. Вместо да казвате изяж си зеленчуците сега, опитайте кое ще изядеш първо, морковите или броколите. Когато имат контрол в малки решения, децата се чувстват по-сигурни и по-склонни да сътрудничат. Съвет 4. Бъдете модел за подражание. Децата ни копират. Ако искате да спазват границите, вие също трябва да ги спазвате. Например, ако искате да намалят времето пред екрана, не използвайте телефона по време на вечеря. Съвет 5. Валидирайте емоциите. Когато детето се ядосва или се разочарова заради поставените граници, покажете, че разбирате. Знам, че ти е трудно да спреш играта, но сега е време за вечеря. Валидирането на емоциите ги учи, че ги уважават. Изграждането на устойчиви граници не е лесно, но е напълно възможно с любов, разбиране и последователност.